Най-тъжното е да си на своя празник и да не присъстваш в него. Не е сила да се напиеш, сила е да останеш в себе си. Мечтал си 12 години за този ден. Всички те гледат с гордост, семейството ти се радва, любимият човек иска да бъде до теб. А ти избираш да отсъстваш от собствената си радост. Не защото си лош, а защото може би още не знаеш как да носиш напрежението, мислите, емоциите и вътрешния шум. Но пиенето не лекува този шум. Пушенето не го лекува. Да изгубиш контрол не те прави по-голям. Когато не помниш, ти не избираш. Когато тялото и умът ти не са теб, ти не празнуваш, ти бягаш. А има друг път. Дишане, медитация, разходка, разговор, музика, спорт, практики за успокоение, етерични масла, които да ти помогнат да се заземиш, да се върнеш в тялото си, да чуеш себе си. Защото първо трябва да си спокоен. Първо трябва да си балансиран себе си. Тогава започваш да виждаш по-ясно, тогава избираш по-добре, тогава повдигаш честотата си и вече не търсиш среда, в която да се изгубиш. Започваш да привличаш хора, партньори и приятели, с които можеш да бъдеш себе си. Истинската зрялост не е да покажеш колко можеш да изпиеш, а в това да останеш в тялото, избора, думите, в радостта, хората, които те обичат. Не бягай от себе си, защото най-важният човек, който не трябва да изгубиш, си ти. Изпрати го на млад човек, който има нужда да го чуе на време. И ако стигне до поне един млад човек, който ще избере да остане в себе си, значи си е струвало. С уважение, Христина Вълкова.